Не мога да разбера хората защо все бързаме, защо всичко е в последния момент и защо сме изгубили всякаква толерантност. Ето, например, на светофара. Светне зелено, не е минала и една секунда и веднага започват да се свирим всичките си, едно сме на състезание. Или пък отидем да пазарим в магазина и нещо на касата са се забавили. И веднага започваме да въртим очи, да въздишаме, да мрънкаме, все едно живота ще не мине в магазина. Или пък пред лекарския кабинет дори. Човека, например, преди нас нищо са го забавили вътре и ние най-нагло започваме да го обсъждаме този какво направи вътре, от какво е толкова болен, или пък ако е възрастен човек, сакън да не се затрие, едва ли не човек не трябва да мисли за здравето си. Или пък си поръчаме нещо по интернет и искаме едва ли не веднага да го получим. Трябва да се замислим най-важните неща в живота случили ли са веднага. Ето, например, една сериозна връзка, едно стабилно семейство, веднага ли са получили нещата? Или пък един успешен бизнес, една добра кариера, веднага ли са станали нещата? Ние трябва да разберем, че ние докато бързаме, спираме да мислим трезво, спираме да слушаме, спираме да преценяваме добре и допускаме грешки. За жалост някой път големи грешки. И в последствие ще изгубим много повече време и много по-голям ресурс да поправим последствията от тези грешки, които сме допуснали докато бързаме, отколкото спечеленото време е да го споделим с близки хора, любими или семейството си.